Какво променя да вземеш на ръце? После обичам те да кажеш на момче. Какво променя да чуе твоя мъж? Обичам те, но от сърце само веднъж. Какво променя да кажеш на момче: ти си голям герой, дори и да не е? Какво променя нападнала жена да подадеш ръка, да се изправи? Всичко променя се, ако направиш едно добро и пак забравиш го. Всичко това за теб не съм ли правил всеки ден? С какво заслужих този ад, та да не чуя цял живот? Едно обичам те, едно обичам те.